Какво казва апостол Павел към Тимотей? В първите 2 стиха той говори, нали, за себе си. Казва Павел, апостол на Исус Христос. Понеже времето напредна, не знам дали ще е удачно да изписваме стиховете на стената или поне ако ги изписваш ти. Аз няма да знаете, няма да се съобразявам с това дали текат на видеостената или не, за да не се протакаме, нали? Да си е всичко както трябва в времето ще бъде, да не се разсейваме. Но ще четеме заедно, ще размишляваме заедно. Първото послание на апостол Павел към първото послание на апостол Павел към Тимотей. Той започва със следните думи, говорейки първо за себе си. Не казва Павел, апостол на Исус Христос, по повеление на Бога, да ме е по заповед на Бога, нашия Спасител и на Господа Исуса Христа, нашата надежда. И казва, нали, до Тимотей, истинското мое чадо в вярата. Виждате ли как акцентира Павел към него? Тоест, не всички са истински по вяра. И това със сигурност го има и днес. Но той казва, истинското ми чадо, нали? И му казва, благодат, милост, мир от Бога, нашият Господ Исус Христос. Нали? Да го повторя ли пак? Казвам, благодат, милост, мир от Бога, нашия Отец и от Христа Исуса, нашия Господ. И сега започваме същинската част. Павел казва на Тимотей следните думи. Както когато тръгвах за Македония, те помолих да останеш в Ефес. Това е Турция. Ако някой не знае, ето казвам ви го, Ефес е в Турция. И Павел казва, както когато тръгвах за Македония, те помолих да останеш в Ефес, така и сега те моля да поръчаш на някой да не проповядват друго учение, нито да се занимавате с празни приказки и безкрайни родословия, които причиняват по-скоро препирни, крамоли и къвги, отколкото назидание Божие в вярата. Вижте сега, ще се върнем така малко по малко, бавничко ще размишляваме. Вижте какво казва това. Както на тръгване за Македония те помолих да останеш в Ефес. Така и сега. Значи, и сега те моля по същия начин го казва. За една препоръка. Ето каква е препоръката. Да поръчаш на някой, с една дума от мене, препоръчам, кажи го на тези някой, да не проповядват друго учение или друго благовестие, нито пък да се занимавате с празни приказки, тук пише басни, това са приказки, измислени неща, безкрайни родословия, които причиняват по-скоро преперни или къвги, караници, отколкото назидание в Божията вяра. Виждате ли колко е важно това нещо да го отбягва днешния човек? Защото по тази тема има много да се говори, но не това е най-важното, но след като идва ще го кажа. Какво означава безкрайни занимавки с родословия и басни? Специално при нас има, ние знаем тук, нали, много видове, много типове, нали, ерли, такива, онакива. И като почнем сега, ти от твоята баба, твоята майка по тази страна, от тази страна, или да почват да се обиждат, примерно на чаргар, на такъв. Сещате се, нали? Елементарните, просто ежедневни неща. Вижте какво казва апостол. Това нещо не го правете. Защо? Защото това допринася повече за къвги, за караници, отколкото да се назидава човек в вярата в Господа. Няма нужда това нещо. Това е празна работа. Разбирате ли? Празна. А вижте какво казва той. Целта на това, което ти препоръчам, или целта на поръчението е, слушайте, да се породи любов от чисто сърце или чистосърдечна любов, от добра съвест и нелицемерна вяра. Защото някои, като не постигнаха тези неща, се отклониха в празнословие, като желаят да бъдат законоучители, без да разбират нито какво говорят, нито пък какво утвърждават или какво твърдят. Разбирате, нали? Виждали сте, предполагам, някои хора, които доста убедително натякват нещо, обаче нито знае дали е така, нито не знае, ама натяква толкова твърдо, сякаш наистина е така. Нали? Обаче вижте какво казва тук апостола. Целта на поръчването или целта на поръчението е да се породи, т.е. да се роди нещо, да стане вътре сърцето, съкровенното място на човека. Оттам да се роди какво? Любов, чистосърдечна, любов, добра съвест и нелицемерна вяра. Какво значи нелицемерна вяра? Много хора казват на други хора, вярващи сме. Но това лицемерие, ще ви кажа, няма да мине пред Господа. Няма да мине. Ние не можем, няма как да се скрием от Неговото присъствие. И най-малкото, аз съм ви го говорил много пъти. От първия път може да не успееш да разбереш, че колко вярваш. Втория ще е малко
но като пообщуваш с него, можеш лесно да разбереш колко е вярващ и колко не е. Защото Господ каза, че от онова говорят устата, което препълва сърцето. Може много бързо да разбереш с какво е пълно сърцето му. Дали е злоба, дали... Не само за злоба, даже мога да говорим и за увлеченията му. Като седнеш с един човек и той, примерно, ако видиш, че на последно място брат или сестра ми, в неделя ще имаме ли църква? А всичко останало е преди това. Ясно е с какво е пълно сърцето му. Нали? Примерно, ако това е една чашка, нали? Пълно е с житейски грижи, всякакви от всякакъв тип и всякакво естество. И отгоре вече, нали, малко и за Господа. Знаеме, че такива няма какво? Няма да има плод. Господ сравнява, нали, помните притчата за семето, къде попадна, нали? Край пътя, на канаристи места, на тръните и накрая на добрата земя. Това е един вид трънесто място. Защото житейските грижи са именно тези тръни, които заглушават семето и то остава безплодно. Няма да има плод. И така, че вижте, има такива хора. Щом го казва Божието Слово, има. Той казва, някой като извинявам се. Целта на поръчането е да се породи любов чистосърдечно, чисто сърце. Т.е. в това сърце да има само това, което е от Господа. То тогава ще бъде чисто. Няма да е зацапано с нещо друго, разбирате ли? Няма да е зацапано. Миналия път му ви казах. Ако някоя жена от вас, вие сте жени, готвите предлагам, сготви най-хубавата манджа и с извинение накрая се изплюе вътре, някой ще го изяде ли това нещо? Нали, никой не може да каже, ама сега 3 литра има хубава манджа, сега една плюнка е 5 грамчета, нищо не е. Не, няма 5, няма едно. Щом има нещо мръсно, всичко става мръсно, нали така? Малко квас, заквасва цялото тесто, казва Господ. Така, за да не се отнасям, защото идват много примери. Чистосърдечна любов от добра съвест и нелицемерна вяра. С което апостолът ни казва, че има и такава. Има лицемерна, т.е. правим се, външно го издокарваме за пред хората или даже и за пред братите. Даже май по-скоро е за пред братите и сестрите, т.е. за пред вярващите. Защото отвънка хората, те не вярват, но тях какво да им показваш? Ти ако им благовестваш, ще го покажеш Христос, добре, но ако не, на какъв се правиш? Обаче много често срещам другата ситуация между вярващи. Се говорят уж така, обаче го караме само на говорене. Нищо на лице. И така казва Господ, такава вяра е лицемерна. И затова апостол казва, поръчението, което ти поръчвам, чадо Тимотея, е ето това, да се породи истинска любов от все сърце, добра съвест и нелицемерна вяра. И вижте следва, казва, някои като не постигнаха тези неща, кои неща? Не постигнаха това. Чистото сърце пълно с Божията любов. Не постигнаха истинската вяра в Господа и добрата съвест. Такива хора казват, като не постигнаха тия неща, отклониха се в какво, вижте, в празнословие. Празни думи, празни приказки. Думи неподплатени. Както обичаме ние да казваме на някои, нали, хора. В смисъл, ние всички в света имам предвид, всички човеци, не само ние вярващите, всички човеци, нали, има една поговорка, самочувствие без покритие. Сещате ли се? Чували сте го това, нали? Самочувствие без покритие. Горе-долу същата работа. Та той казва, такива хора, които не постигнаха любовта от Господа, добрата съвест, нали, и вярата истинската, отклониха се в какво? Празнословие. Виждате ли? В празнословие. Това са празни приказки. А Господ казва, че ние ще отговаряме за всяка празна дума пред Него. Обаче, вижте сега, не спира до тук, апостол казва, отклониха се в празнословие, като желаят да бъдат законоучители. Вижте в какво се състои празнословието. Вижте Господ на какво оприличава празнословието. Не просто някакви си празни думи, а за него празнословие, вижте какво е. Желайки да бъдат законоучители, без да разбират, нали, нито какво говорят, нито какво твърдят. Закона, какво прави закона? Не това, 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 не пълно, не. Нали така? Добре, представете си, ако ние тръгнем така да благовестваме на хората, някой ще повярва. Той ще каже, ти за какъв Господ не говориш, бе. Дай да не живея, ще се каже някакъв такъв човек. Да спра да живея тогава, щом не това. Какво да правя тогава, нали? Да, но Господ казва много добре какво да правя. Един други го да се. Моля, любим, да се обичаме. Някой не внимава. Оставете децата да си. Каквото искат да правят. Бог ги благославя, Бог ги обича. На такива е небесното царство. И вижте какво. Такива хора желаят да бъдат законоучители, без да разбират
Дори какво говорят или какво твърдят. А ние знаем, вижте сега какво казва апостол. Ние, кои ние? Кои ние? Павел казва, ние знаем, кои ние? Слава на Господа, Бога те благослови. Точно така. Ние, които сме познали Бога, които знаем какво всъщност иска Господ, каква е волята му. Такива казва ние. А ние знаем, че законът е добър, само че какво? Ако някой го употребява законно. Сега, има ли закони по пътищата? Има. Имаме ли закони на самата държава, Конституцията? Има. Можем ли да кажем, че са лоши? Ето вижте какво казва Павел. Ето вижте. А ние знаем, че законът е добър. Не пише лош. Той пише, законът е добър, ако някой го употребява законно. Сега давам ви наистина примери такива с нашите тук закони. Не говорим нали, за закона, Стария завет, така нататък. Давам такива примери. Представете си, имаме в закона точка там алинея, не ги разбирам, не съм запознат с тези неща, не съм учил право, да съм адвокат, така, но там примерно пише, който е открал или там примерно, който е убил, лишаван, или айде да не е чак толкова крайно. Примерно, на шофьор, който кара без книжка, еди каква си глоба или лишение от свобода за еди колко си години. Закона лош ли е? Не. Законът е добър. Защо? Защото такъв човек без книжка може да убие човек. Ако ти си с документи и ти имаш книжка, закона не е против, той е даже за тебе. Не е ли така? И вижте сега точно това не обяснява той. В 9 стих казва, като знаем, че законът е установен не за праведния. Защо му е праведния? Той като е праведен, за какво му е закона? Той си върши нещата, както трябва. И той казва, закона е установен не за праведния, а закон е установен за беззаконници, непослушни или непокорни, за нечестивците, за грешниците, неправедните, скверните, за уния, които оскърбяват баща си и майка си, може би тук пише убиват майка си и баща си зад мене, няма значение, вие го гледате, четеме го заедно. Вижте, за човекоубийци, като цяло за убийци човеци, нали, които убиват, за блудници, мъжеложци, това са, как да ми кажа, мъжеложци са извратени, объркани, ще ми извели да има като гейове, хомосексуални, това е мъжеложци, това е превода. Скотоложци, знаете ли какво е скотоложци? Хора, които... Не, скотоложци. Това са хора, които търгуват с роби. Хора, които покоряват хора, купуват ги за роби и търгуват с тях. Разбирате ли? Какво ще? Ето, търгуващите с роби. Ето ги, това са, нали? Примерно. Така. И за всичко друго, което е противно на здравото учение по славното благовестие на Блажения Бог, което ми бе поверено. Вижте, Павел каза, че това всичко ми е от Бога поверено, което знае. Не от човеци, а от Бога му е поверено и каза, че това е славно благовестие на Блажения Бог. Разбирате ли? И ние разбираме, че законът е добър, ако го употребяваш както трябва, и че той е против. Вече ги избрихме тези неща, нали така? Вижте какво казва обаче в 15 стих. Верни и за всяко приемане достойни са думите. Тук може би пише, вярно е това слово и заслужава пълно приемане. Нали така? Точно така. Но както и да е, смисъл е един и същ. Вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде в света да спаси грешниците, от които пръв или от които най-главният или най-големия грешник съм аз. Вижте, това го казва Павел. Айде да разсъждаваме малко над него. Вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Исус Христос дойде да спаси грешниците, от които най-големия съм аз. Нека да кажем всички. Вярно е това слово. И заслужава пълно приемане. Че Исус Христос дойде да спаси грешниците, от които главният съм аз. Сега нека да поразсъждаваме малко на тези думи. Първо казва, вярно е това слово. Тоест, това е така утвърдено и няма мърдане, нали така? Второто, какво беше, заслужава какво? Пълно приемане, нали така? Какво значи пълно приемане? Вижте, взимам примерно тази тубичка с вода, нали? И я давам, нали? Защото, ето искам да я дам и я давам на детето. Той какво направи току-що? Той го взе, той го прие, той прие това, което му давам, така ли? Сега вижте какво. Павел говори за думите на Господа. Че са верни и истинни, заслужават пълно приемане и той ги приема. Какво приема Павел? Че Исус Христос дойде и умря за грешниците, от които най-големият е Той. Вижте какво.
Да помислим за Павел. Какъв беше Павел според нас? Дали е бил грешник или не? Той каза за себе си, че е бил еврей от евреи, от Вениаминовото коляно казва. Нали? Знаете, че това са 12-те племена, нали така израилеви? Вениамин е най-малкият от 12-те брата. Сещате се добре. Той казва, че е такъв човек от Вениаминовото коляно. Юдеин. Казва, че от малък е в Господа. Как да ви го кажа, за да го разберете, да не ви говоря буквално ли фарисеи и така нататък. Гамалил, сещате ли се законоучителя, свещеника Гамалил? Той е бил един от най-видните свещеноучители и се казва, че Павел порасна нозете му, т.е. той се учил от най-добрия и казва, че той напредваше, Павел казва, че напредваше повече от всичките негови събратя в вярата. Той напредваше повече от всички. Защо? Защото вярваше, че познава Господа, люби Господа и от ревност за Господа правеше всичко, което правеше. Защото се казва, че той гонеше църквата Божия, хулише, гонеше църквата Божия, ходеше и ги ловеше всичките хора, които тогавашната църква на Господа, първите апостолите, ходеше, ловеше ги с заповед, връзваше ги, ги караше, нали, одобряваше убиването на първата църква, нали, първите вярващи. И той казва, че това го правеше от любов и от ревност към Господа. Нали така? Обаче в какво? В незнание. В незнание. И какво стана, когато тръгна за Дамаск, по пътя за Дамаск? Исус му се яви, нали така? Джими? Така. И какво му каза Павле? Павле, защо ме гониш? И после знаем, че Павел каза, кой си ти, Господи, аз съм Исус Христос, който така, нали? Той ослепя за 3 дена, след което, нали, Анани, знаем го това, да не го повтаряме. Но какво се случи с Павел? Знаете ли какво се случи? Изчезна. Защо ли питате? Аз не говоря буквално. Изчезна, свърши се с Павел. Няма вече Павел. Няма. Павел, тогавашният Павел, умря, изтри се от лицето на земята. Той позна Господа, който му се яви, стана Савел. Нов човек, съвършенно нов човек. Няма го онзи Павел, който гонеше църквата, одобряваше убиването на вярващите в Исус Христос. Съвсем друг човек, нов човек. Нищо общо, Павел изчезна. Ето го вече новия. Той не беше ли Савел? Савел. Исках да кажа, Савел изчезна. Прощавайте. Да, защото говоря за апостол Павел. Да исках да кажа, че Савел изчезна. Изчезна. Тотално се изтри от лицето на земята. Имаме новия човек в Господа, който се казва Павел. Онзи, който срещна Господа, или по-скоро Господ го срещна. Онзи, който позна Господа, разбра за неговата милост, за неговата велика прошка. И там стана едно истинско новораждане. Старото премина, ето всичко ново е. Нали така? И вижте какво казва. След тези думи, защото той разбира много добре това нещо и за това казва, верни са тези думи. Нали? Вярваме това слово заслужава пълно приемане, че Исус Христос дойде да спаси грешниците, които най-големия съм аз. Сега като го поговорихме малко за апостол Павел, докато беше Савел, нали? Защото сбърках преди малко името. Беше ли грешник? Ние не виждаме да е бил грешник. Ние виждаме един човек ревностен за Господа, който напредваше в фарисейството, учиш се от най-добрия законоучител, нали, един от най-добрите Гамалил, и напредва много повече от всички други връстници на тогавашните времена. И той от ревност за Господа гонеше тогавашната църква. Обаче, когато разбра какво всъщност прави и какво всъщност, или кой по-скоро е Господ, тогава какво казва? Той вика, от тези най-големия грешник съм аз. И какво се получава? Исус Христос дойде в света да спаси грешниците, от които най-големия грешник съм аз. Той осъзна целия си грях, обаче не го скри. Той го изповяда и вижте следващия стих какво му дава. Защото това идва след разбиране на това какво става с него. Затова казвам, но за това бях помилван. За да покаже Исус Христос в мене, първия или главния грешник, всичкото си дълготърпение за пример на ония, които повярват в Него за вечен живот. Виждате ли? Ето, за това бях помилван, или за това казва, намерих милост. Така ли пише тук? Придобих, да. За това намерих или придобих милост. За това Господ показа тази голяма милост към Него. В смисъл, за това беше помилван, за да покаже Господ към Него какво? Дълготърпението си.
Виждате ли, можеше Господ да не го прояви това дълготърпение. Нали така? Защото той гонеше църквата му. Обаче вижте, за какво показва това дълготърпение Господ към Павел? За пример на уния, които повярват в Него за вечен живот. Амин, слава на Господа! Алелуя! Виждате ли всичко за какво съдейства? Всичко за какво съдейства? Вижте, ще ви кажа нещо. Може би и с нас Господ се обхожда така с дълготърпение. Ние да търпим. Ние какво търпим, хора? Нека да не се разсмивам. Ние какво търпиме? Дали го не имаме? Какво имаме? Ние нямаме. Ние прекарваме, може би, най-мирният тих живот в историята на църквата, хора. Казвам ви го най-искрено и чистосърдечно. Нито сме гонени, нито сме притеснявани. Всеки свободно може да излезе и да изповяда вярата си. И въпреки това не го правят много хора. Даже, може би, ние не го правим на 100%. Айде, може някой да го прави, всеки сам си знае. Той търпи, не ние. Ние какво търпиме? Нищо не търпиме, хора, да си говорим истината. Никой нищо не ни прави. Но той търпи. За какво? Защото той се е доверил на такива като нас. За това време. Той те е призовал тебе, мене, всички нас. Той ни е призовал в това време. Защо? За да изявим Неговата милост, да изявим Неговата прошка. Него самия, ние идвайки тук, да се пълниме с Него и да излизаме навънка, да бъдем какво? Да бъдем проводници на това нещо, канал през нас, да тече това нещо, което идва от Него, да го даваме и на другите. Нали казва Господ, никой, който е запалил светило, не го крие под шиника, а напротив, нали, високо го слага, нали, за да осветява навсякъде. Ние, когато ние получаваме от Него, Той ни запали и почваме, нали, да светим чрез Него, чрез Духът Му, чрез Словото Му, би трябвало и ние така направим навън, да излизаме да светим, защото Той вие сте светлината на света. Не казва, вие сте светлината в църквата или в събранието. На света. Тоест, той света го определя като тъмнина, тъмно място. Защото ако светна сега с фенерче срещу лампата, няма да има никаква разлика, нали? Обаче, ако е тъмно и светна, тогава ще се види тази светлина. Келфайда тогава тук да светим само. Не, ние трябва да светим в тъмното. Слава на Господа! И именно за това казва Павел, че бях помилван за това, за да покаже Исус Христос в мене най-главният грешник. Пак го повтаря. Всичкото си дълготърпение за пример на уния, които ще повярват след време. Защо? Защото съм чувал много пъти хора да си казват, нали ми, то грешен, но не грешен, аз съм такъв, аз съм онакъв, аз съм такъв. Чакайте малко. Ние не четеме нищо друго. Ние четеме Исус Христос дойде. Какво? За грешници. Тоест на земята няма нито един праведник. И само единствено дявола е онзи, който кара човека да се самообвинява и да казва, ама сега какъв Господ, сега какво? Аз съм толкова грешен, аз съм такъв. И се спъва, нещо го спъва да не чуе, нещо го спъва да не повярва или пък поне да дойде на едно събрание, две да чуе думи, защото Господ казва, че вярата идва от слушането на какво обаче? Христовото Слово, точно така, слава на Господа. И затова вижте какво? Това дълготърпение за пример на уния, които повярват в Него за вечен живот. А на царя на вековете, казва, на нетленният, вечният, нали, невидимия, едничкия, премъдър Бог да бъде чест и слава во веки веков. Амин! Амин! Продължава, казва следните думи. Чадо мое, Тимотее, тази заръка или тази препоръка ти предавам в съгласие с по-предишните за тебе пророчества, за да воюваш съобразно с тях като добър воин. Виждате ли? Тук има и пророчества, демек. Имало и пророческо слово за Тимотей. И затова Павел казва, тази препоръка ти предавам, която е в съгласие с по-предишното пророчество за тебе, демек. За да воюваш. Виждате ли? Не е за да си седиш спокойно, да си пребъдваш вкъщи, нали само, а да воюваш. Не, че не мога да воюваш вкъщи, ако си молител, ако си ходатай. Но войната трябва малко да разшириш обсега. Не може само вкъщи. Там, където никой не вижда, никой не чува от тебе дума. Нали? Трябва да се чуе. Господ вика, идете! Не казва, скрийте се някъде в пещерите или вкъщи по домовете. Да вижте какво казва. Съобразно с тях. С кои? С пророчествата. Вие мислите, че Бог не е изговорил нещо за вас ли? Със сигурност изговорил. Просто въпрос на време всеки един от нас, айде да не каже вас. Всеки един от нас да прекара малко повечко, даже би казал повечко време с Господа, уединение, в молитва, да иска да чуят Господа. И аз вярвам, че Господ несъмнено ще ти покаже за какво те е извикал, за какво те е призвал. И заедно с това, съобразно с това, което е изрекал върху тебе, и ти да бъдеш един добър войник, и ти да воюваш.
Защото казва, вижте какво? Съобразно с тях, т.е. пророчествата, които имаше за Тимотей, да бъдеш добър воин или войник. И как обаче? Следващия стих. Като имаш вяра и добра съвест. Виждате ли? Имайки вяра и добра съвест, и пак казва, която някои отхвърлиха и претърпяха корабокрушение във вярата, или по-скоро отклониха се от вярата. Така ли пише тук? Така отпаднаха, ето. Имайки вяра и чиста съвест, която някои като отхвърлиха, отпаднаха от вярата, вижте сега, дава даже пример апостол. От тях са именно такива Именей и Александър, които предадох на сатаната, за да се научат да не богохулстват. Сега ще разгледаме бавно и внимателно тези стиха, два стиха, извинявам се, защото ще хвърлят светлина, предполагам, на много хора, които не разбираха до сега за какво става въпрос. Вижте какво казва пак бавно. Като имаш вяра и добра съвест, която някои отхвърлиха и се отклониха или отпаднаха от вярата. Значи, виждате ли, отхвърлиха. На първо място, това е лично решение. Човек с поведението си може да отхвърли. Разбирате? Може да отхвърли, не да приеме. И какво? Да отпадне от вярата. Ето го. Като имаш вяра и добра съвест, която някои отхвърлиха. Те отхвърлиха и вярата, отхвърлиха и добрата съвест. Как може да стане това нещо? На първо място спираш да идваш редовно на църква. Малко по малко гаснеш. Спираш да четеш Слово Божие. За молитва въобще да не намеквам, защото не знам, това е лично време с Господа. Говоря освен тук на събранието. Говоря за тия, които, нали, като отпадат, как прекарат вкъщи. Не знам какво става с молитвата им, сигурно вече отива на нула на дъното. И какво следва? Следва отпадане. Първо отвърляш, после направо си отпаднал. И примери дава. Такива са Именей и Александър, които обаче, вижте какво казва, които предават на сатаната да се научат да не богохулстват. Някой ще каже, как сега ние можем да предадем някой на сатаната. Представете си, ето, затова ще дам пример с тази празна пека, защото, нали, да не каже някой, че посочвам него. Тук е имало някой, нали? Който и да е. Имало някой. Как можем този да го предадем на сатана? Както казва апостол Павел. Ще предава такива на сатана. В смисъл такива, които отхвърлиха вярата и отпаднаха от нея. Като не идват вече, Ама как Павел ги предава на сатана? сатана ги търси. Не. Вижте. Какво питаше Христос, какво го попитах? Верно ли е това, което казват за теб, че ти си тук цар? Нали? Цар? Той какво каза? Не. Моето царство не е тук. Тук кой е княза на това, на тази земя? Сатана. Добре. Сатана е княза на тази земя. Тогава, как може Павел да предаде такива хора на сатана? Просто вън от църквата. Разбирате? Вън от църквата. Той просто ги изгони. Да. Ние в днешно време си играем, брати и сестри. Казвам ли го? Аз, да ви кажа честно, не че не съм. Виждал съм, но чак да е гонене, по-скоро е много тежка забележка, но чак гонене не е. Не съм виждал някой да е изгонил някой от църквата. Не. Но тук виждаме, че Павел казва, ето вижте какво казва. Които предадох на сатаната, за да се научат. Вижте, той пак ги предава, но не е за нещо лошо. Да се научат да не богохулстват. Ще каже някой как богохулстват. Ето така богохулстват. Говорят, че са вярващи, а постъпват именно като невярващи. Това какво е? Това е богохулство. Такива са петно и позор на Божието име и на Божията църква. Разбирате ли? Сатана ги влече, па се правят на вярващи. И Павел казва, такива ги предадох на сатана. След като ги влече сатана, предадох ги на сатана, за да се научат да не богохулстват. Те с живота си богохулстват. Разбирате ли? Бог да ни благослови. Защо? Защото нямаха кое. Тази препоръка, за която Павел говори, вижте, ще се върна пак обратно на този стих. Вижте какво казва. Ето го Павел. Казва на Тимотей, чадо мое Тимотей, тази препоръка, тази заръка ти давам. Коя беше заръката? Вижте 5 стих, връщаме обратно 5 стих. Вижте какво говори той. Целта на това поръчение или целта на тази заръка е какво? Да се породи чисто сърдечна любов, добра съвест и нелицемерна вяра. Разбирате ли? Това е поръката на Павел към Тимотей. Това нещо да се роди в църквата, това нещо да се роди в събранията. Това е което ти препоръчвам, вика. Защото такива като Именей и Александър, като отвърлиха, отпаднаха, предадох ги на сатаната да се научат да не богохулстват. Тоест, такива хора, които лицемерно вярват.
само на думи, ля. По-добре вън, защо? Поради такива и другите не вярват. Нали знаете какво? Ние имаме невярващи близки, да не казвам, че имам родители такива. Да. Те не спират и до днеска да ви дават примери с такива именно, защото такива са богохулници според Божието Слово. Викат вярващи. Виж го тоя, виж я тая. Какви вярващи сте? Какви вярващи са? Аз какво да кажа? Аз не мога да отговарям за чужди грехове. Аз мога да отговарям за себе си. Мога да наставлявам, да получавам тук, ще такава в момента Божията воля. Но нищо повече не мога да направя. Той е този, който мога да приеме и да отхвърли, нали? Защото така казва. Те отхвърлиха и отпаднаха. Слава на Господа, Бог да ни благослови. Нека да отвориме второто послание на апостол Йоан, да видим той какво казва там. Вижте какво казва апостол Йоан там. Слава да бъде на Господа. Нека Бог наистина да ни говори в сърцата и в умовете, в духовете и душите за поправление, защото Господ не говори за зло. Ние го виждаме. Ние го виждаме. Той ни говори, за да ни научи, както каза Словото до момента. Да се научат. Нали? Да се научат. Така, вижте сега. Йоан го казва това. Чета от 4 стих. Много се зарадвах. Вижте, много се зарадвах, задето намерих твоите чада да ходят в истината според както получихме заповед от Отца. Той говори на църквата като на жена. Разбирате ли? Йоан говори на църквата и затова каза твоите чада. Демек, вярващите в събранието. Много се зарадвах като намерих, или по-скоро като разбрах, като научих, като открих, че нали твоите деца, ето, ходят в истината според както получихме заповед от Отца. Каква беше заповедта? Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото сърце, цялата душа, всички сили, сила. И втората подобна, да възлюбиш ближния като себе си. Нали така? Исус пък какво казва? Ето нова заповед ви давам. Да се любите един друго. Така както аз ви възлюбих. Слава на Господа. Тоест, до смърт ви възлюбих, казва Исус. Аз отидох до смърт и на смърт отидох за вас. Да покажа любовта си. И именно в това се състои любовта на Бога към нас. Че Той го направи преди още ние да повярваме. Докато си бяхме още... Нали, Той казва, че според вървеше на този свят сме били мъртърци. Слава на Господа, благодарим му за всичко. И сега вижте, много се зарадва Йоан, като видя или като узна, като намери, че църквата и чедата на тази църква ходят в истината. И казва, и сега те моля Госпожо, виж, говори на църквата като на госпожа, като на жена. И сега те моля Госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало. Ето вижте, да любим един друго. Така ли пише зад мен на стената? Така, да любим, да се любим един друго. А любовта, вижте в какво се състои следващия стих. Любовта се състои в това, да постъпваме по Неговите заповеди. Виждате ли? Исус какво каза? Онези, които слушат и изпълняват Словото, те ме любят. Така че въпроса, любиш ли Господа, мисля, че е излишен тук, защото всеки сам трябва да си отговори. Дали любя Бога? И какъв е критерий? Или кое ми кара да си мисля, че го любя? Или по-скоро, дали отговорът ми ще бъде да и на какво основание? Защото ето какво казва. Любовта се състои в това, да постъпваме според Неговите заповеди. И вижте какво, тази е заповедта, която сте чули от начало, за да постъпвате според нея. Защото в света влязоха много прилъстници или измамници, такива, които прилъстяват, които не изповядват, че Исус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е измамник и антихрист. Разбирате ли? Такъв човек е измамник и антихрист. И вижте какво. Пазете се, има тук внимание. Пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Щом го казва апостола, значи има тази опасност. Какво значи пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили? За какво сме се трудили според вас? И в началото, когато повярвахме, какво дойде? Дойде ли любовта за всеки? Онази първа любов, за която пише Господ в Откровение книгата. Всеки е минал през нея, убеден съм. Нали дойде? Тогава всеки от нас е бил огън, нали така? Къде го бутнеш? На всичко коси за Господа. Нали? И да се труди, да върши неща, работа на Божията нива. Това е трудът и във вярата, нали така, в Господа. И апостол казва тук, пазете се, да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, да получите пълна награда. За какво сте се трудили?
Ние тогава не сме се трудили от страх. Аз вярвам, че и сега не се трудим от страх, а го правим от любов. Амин. Еми разбира се. Значи, яу. Когато двама души са влюбени и се обичат, от страх ли искат да се срещнат? От любов. Следователно и ние трябва така да искаме да се срещаме с Господа от любов, а не просто от страх. Ма тебе, ако те е страх да не би да изгубиш душата си за вечен живот, да ви кажа ли какво? Онова, от което се опасявах, какво казва словото, онова, което се страхувах, ме постигна. Не става такава, хора. Всичко трябва да става от любов към Господа. Амин? Вижте какво. Всеки, който пристъпва, или по-скоро, който потъпква, нали, или върви напред, ето го. Всеки, който пристъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отец, има и Сина. Ето ви. Кратко и ясно. Кратко и ясно. Няма какво да се правим на колко сме вярващи, колко не сме. Защото съм чувал такива изречения, да ви кажа. Говоря с някои хора и примерно да речем, той ми дава пример за негов брат или примерно за дете негово или за майка или много вярва. Много вярва. Тук аз не намирам чак за нужно да определяме много или малко вярва. Господ вика, ако имаш вяра колко синапово зърно, ще заповядаш на тази планина да се дигне, да се насели в морето и тя би те послушала. Ай сега обясним какво значи много и малко вярва. Нали? Обаче той казва, ето виж, простичко и ясно. Който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Той не е в него Бога. Не е ли така? Нали? С какво се храниш, това си пълен. Говоря и физически, и духовно. Като се храниш само с тесто, ще си пълен с тесто, нали така? Като се храниш с шоколад, си пълен с захар и шоколад. Като се храниш с Господното Слово, ще си пълен с Господното Слово, няма да си пълен с клюките и новините по телевизията или примерно това, което света предлага и което става. Нали така? Вижте, простичко и ясно е. Бог се открива с простички нещица. Слава на Господа. Та всеки, който пребъдва в Неговото учение и постъпва според Него, има Господа, казва, има и Отец и Сина. И вижте какво казва сега. Който идва или който дохожда при вас и не донася това учение, него не го приемайте от дома си. И даже не го поздравяйте. Нека ние се замислим сами какво правим всъщност. Дали правим така, дали си хойкаме с който трябва и който не трябва, дали се събираме с който трябва и който не трябва, дали си вкарваме в домовете хора, които трябва и които не трябва. Защото вижте какво. Господ, знаете ли какво казва? Знаете, предполагам, това са основни неща. И във всеки дом, който влизате, казвате първо мир, така, мир на този дом. Вие замислили ли сте се колко пъти влизат гости или хора вкъщи, които въобще даже не казват мир на този дом? Не казвам. Ами откъде тогава да знаете какво мислят всъщност? Виждате ли? Миналата седмица говорихме за един тип хора, които стоят с нас на нашите площадки, а умовете и очите са пълни с прелюбодейство, нали? Гледат неутвърдени души и така приема. Помните ли го това? Няма да се връщам. Но вижте, той казва Господ, че такъв човек, който не донася това учение, т.е. да пребъдваш в Господа, за да имаш и Отец и Сина и да изповядаш, че Исус е Божия Син, такъв е казван Антихрист. И с такива казва, нито го приканвай вкъщи, нали, нито го приемай, то даже не е приканвай, даже да не го приемаш, защото той може да иска да дойде на гост такъв човек. Но и като не го приемайте, че даже не го поздравявайте. Някой може да каже, добре, ми как да му благовеста. Виж какво? Има начини. Има едно нещо, от което никой не може да избяга. Твоята искрена молитва към Господа. От тебе човек може да избяга, но от Господа няма къде да избяга. Нали така? Бог чува молитвата на праведния. Праведно ли да се застъпваш в молитва за този, който не вярва? Праведно, разбира се. Той също е Божие творение. Ако не е приел Господа, просто още не е станал Божие дете, защото Господ вика на онези, които го приеха, даде право да се нарекат какво? Божии деца, абсолютно точно така. Слава на Господа. Така че въпрос на време е да приеме. Но ако види, че така не става, молитва и пак търси някаква врата за благовестие. Но ако не приема и даже пък напротив, ако отхвърля и отрича, че Исус е Божия Син и всичко това, което прочетохме по-назад, не го приема, че даже и не го какво поздравява. Защо Господ казва, който повярва и се кръсти, ще се спаси. Който не повярва е вече какво? Разбира се, той от само себе си е осъден, че не приема. Не мога го накажеш на сила. Бог да ни благослови. Вижте какво, не го поздравяйте. Защо? 11 стих. Защото който го поздравява, вижте, участва в неговите лоши неща. Ти ставаш съучастник.
Ти ставаш съучастник с него. Сега представи си, вярващия човек какво има общо с събранието на някакви алкохолици, крадци, убийци, наркомани, да не ги изреждам всички, защото някой може да се обиди. Примерно може Бог да го освободи от такива неща, нали? Няма да споменавам името ти. Но ако го е направил Бог поради великата си милост и затова той вече какво? Не е там. Нали? Той е разбрал доброто и лошото и разбрал, че това е било лошо и не е там. Разбирате ли? Амин. И Господ казва, вижте какво. Ако ти продължаваш същия дух да върши така, ти си съучастник с такива. Който поздравява такива хора, ти си съучастник, разбираш ли? А за жалост, срещаме и такива моменти. Уж вярващи сестри, уж вярващи братя, на първа линия са с такива, които даже не ги интересува Исус. И не само не ги интересува, ами хулят. Даже хулят. Подиграват се по социалните мрежи, публично, непублично, лично съобщения, пишат глупости. Един брат наш брат в Господа, много добър, много силен в Господа, пастир е при това. Няма да му казваме, той вика професионални дръскачи на такива хора. Да, наистина те драскат, какво им падне в Фейсбук, в Инстаграм, в всичките профили. Абсолютно! И много пъти сме виждали уж братя, уж сестри пък с такива. А какво правиш ти, братко? Ти с нещо хубаво ли се зареждаш от него? Нещо хубаво ще вземеш от него да го дадеш на другите брати, на другите сестри? Аз не вярвам в такова нещо. Не, по-скоро ще вземеш нещо, което не ти трябва въобще и даже може да заразиш и тялото Христово. Да не бъде. Вижте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ама не исках. Тоест, Йоан казва, макар че имам много още да ви пиша, не искам. Защо? Предпочитам да се видим лице в лице. Тоест, той казва, вижте, има неща, които не се предавате така с писма. А в днешно време, знаете ли какво? Много пъти във Фейсбук се пишат глупости, за които после човек може да съжалява. Не, има неща, които са лично. Лично. И той пак казва апостола. Искам да дойда при вас и да говоря уста в уста, или лице с лице с вас. И вижте какво? Радостта ми да бъде пълна, виждате ли? Тогава има и радост в това общение, когато е лице с лице. Най-малко, защото ти виждаш човека срещу себе си. Докато ако е просто писане, ти не можеш да видиш изражението му. И може, знаете ли какво? Може той да ти пише едно, ти да го вземеш за друго и да стане положението зле. Положението да стане зле. Докато когато човек е срещу тебе, ти виждаш реакцията му на всяка твоя дума. Той вижда твоята реакция. Ти разбираш едно нещо с любов ли го казва той, или с осъждение към тебе. Разбирате ли? И тогава може да се породи нещо добро. Ако е било, примерно, брат или сестра да е в грешка, или пък ти или той, може да се поправиме. Може да излезем от кълта, както се казва. Нали, както агнето, овцата. Ако попадне в кал, тя не е като прасето да се въргаля там. Тя се оттърсва и бяга. Нали? Затова винаги лице с лице за някои неща, както казва апостола, по-добре лице в лице, въпреки че има много да ви пише, ето, свърстил и така нататък. Нека да преминем към 4 глава на посланието пак към Тимотей. Първото послание на апостол Павел към Тимотей. Само че ще прочетем този път 4 глава. Вижте какво казва тук апостола. А духът, кой дух? Духът на Господа. Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата. Как? Като се предават, вижте на какво? На измамни или на мамливи духове и на бесовски учения. Виждате ли? Ще каже някой какви са тези учения. Вижте? Чрез лицемерието на уния, които говорят лъжа и имат прегоряла съвест. Това е много лошо. Когато човек му прегори съвестта, той си мисли, че може да си прави много неща. Каквото си иска. И лошото е, че така учи и другите. Защо? Защото съвест няма. А поръчението, ако се сетиме какво беше в началото, да се породи любов от чисто сърце, от добра съвест и нелицемерна вяра. Нали? Това е цялото поръчение. Дойде ли такова нещо като лицемерието и такива работи, естествено, че и прегорялата съвест идват измамливите, идват бесовските духове, други течения, други учения. Къде отива истината? Някъде в една посока вярващия, в друга посока не става нищо. Обаче вижте той какво казва. Нали? Такива хора, казва, нали, последни времена, като отстъпят от вярата, се предават на мамливи духове. Вижте, предават. Те сами се предават, разбирате, никой не ги тика дори. Сами се предават на мамливи духове, бесовски учения, чрез какво?
чрез лицемерието на уния, които говорят лъжа, имат прегоряла съвест, като какво, вижте какво, забраняват да се женат или да се стъпва в брак и съветват да се въздържат от ястия, които Бог е създал, да ги ядат с благодарност верните или вярващите и уния, които са познали истината. Вижте, Господ какво казва? Всяко едно добро, извинявам се, така да и това казва Господ. Всеки съвършен дар и всяко едно добро слизат от Отца на светлините, когато няма промяна и сянка на изменение, така. На друго място какво казва? Че всичко създадено от Господа е добро и нищо не е за изхвърляне, щом се приема как? С благодарност, понеже какво, как се очиства? Чрез Слово Божие и молитва. Нали така? Тоест, нищо не може да смятаме за скверно или за мръсно, защото всичко създадено от Господа е добро. Той е добър Бог, следователно той дава добри неща, нали така? Господ казва, не може добро дърво да дава лоши плодове, нито пък лошо дърво да дава. Точно така. Добър Бог дава добри неща. А той казва, че такива, които следват такива измамливи духове, бесовски и разни учения, той казва, че ще забраняват женитбата или встъпването в брак. Виждате ли, прегоряват им съвест, ще ги кара да си мисля, че ай сега, няма нужда какво в брак. Някъде специално да виждаме да пише Йосиф са бракува или било да каже нещо, еди кой си са Натанаил са бракува, нали? Ще си дрънка глупости, ще вкара бесовски учения. Защо? Защото няма съвест. И даже твърде вероятно е самия и той да е без брак и за това да говори така и да одобрява такива неща, нали така? Като си казва, вижте, Бог е милостив, има благодат. Мога да каже всеки неща. Мога да каже там, къде се умножава греха, се преумножава и благодатта. Нали? И това е стих от Библията, нали така? Обаче следващото какво казва? Но да останем ли? Да не би, нали? Да не бъде. Слава на Господа, вижте какво. Забранява да се стъпва в брак и съветват да се въздържат от ястия, които Бог е създал, за да ги ядат с благодарност вярващите или верните и уния, които са познали истината. Ето е истината. Творец на всичко добро и съвършено добро е Бог. Как да го отхвърля? Но той е добро, взема го. Вижте какво. Защото ето го. Всяко творение Божие е добро. И нищо не е за отхвърляне, даже го пише този стих. Щом се приема с благодарение, понеже се осветява чрез Слово Божие и с молитва. Алелуя! Слава на Господа! Вижте сега. Това като съветваш, Павел казва на Тимотей. Сега ние тук нямаме Павел, нито Тимотей, затова ние вярваме, че това Господ го дава, за да ви го дам. Нали? Това като съветвам, той казва всъщност на Тимотей, това като съветваш, нали, братята си, ще бъдеш добър служител на Исус Христос, хранен с думите на вярата и на доброто учение, което си последвал. Кратко, просто и ясно. Всичко се осветява с Слово Божие молитва и как се приема? С благодарение. Защо? Защото го е създал кой? Добрият Господ Бог. Слава да бъде на Неговото велико име. Слава на Исуса. Нищо не е за отхвърляне, разбирате ли? Нищо не е за отхвърляне. Така. Продължавам напред, защото времето може би напредва. Като съветваш на това братята, ще бъдеш добър служител на Исуса Христа, хранен с думите на вярата и на доброто учение, което си последва. Вижте сега това. От мръсни или скверни, празни и бабешки приказки, с една дума, както се казва, бабешки деветини. Отбягвай, а постоянствай или се упражнявай в благочестие. Защото телесното, или това, което се упражняваш или за телесното, вижте какво казва Господ, то е полезно за малко, а благочестието е полезно за всичко, понеже в себе си то съдържа обещание за сегашния и за бъдещия живот. Разбираш ли? Тоест, работи за духа. Работи за духа, вечното, не за тялото, не за телесното. Да, тялото си иска своето, плътта си иска своето. Но защо духа не ще ли своето? Духа не казва ли Авва, отче, татко? Нали? За това работи. Как? С това. Това. Пребъдвай повече в Слово, пребъдвай вкъщи в молитва. Слово, молитва, колкото можеш. Сам Господ Бог ще ти дава да разбираш. Той се е обещал. И Той е верен, няма да те излъже никога. Той казва, стойте и размишляйте на леглата си, нали така? И аз ще ви дам да разбирате думите ми или словата ми. Което пък не разбираш, ще питаш някой, който е приел повече от Господа и разбира. И така ще растеме взаимно. Единия ще пали другия, единия ще служи на другия пък на третия. И всички ще достигнем тази мярка Христовата, към която сме и призвани и повикани да направим, да достигнем.
От скверни бабички басни отбягва да се упражнява благочестието, защото телесното упражнение за малко е полезно, а благочестието е полезно за всичко, понеже съдържа обещание за сегашния и бъдещия живот. Тия думи са верни и достойни за всяко приемане. Пак казва, вярно е това слово и достойно за всяко приемане, нали така? За това се и трудим, за това търпим и укори. Виждате ли? И ние ще ги търпиме тия неща, ако ги има. Не знам има ли ги при вас. Има ли тия укори, подигравки за вярата? Не, значи нещо не е наред. Значи нещо не е наред, казвам ти. Ако не са те разпознали, че си Христов и не са почнали да те плюят, значи нещо не е наред. Никой нищо не казва. Значи ще трябва да се потрудиш малко. Слава на Господа. Нищо не казва. Вижте. Как човекът е? За това се трудим, за това търпиме и укори, защото се оповахме на живия Господ, който е Спасител на всички човеци, а най-вече и на вярващите, или на верните. Вижте какво. Това поръчвай, това получавай. Кратко и ясно Павел към Тимотей. Ето това учи, това получай хората. Това поръчвай. Явно Тимотей е бил млад, защото тук по-надолу пише никой да не презира твоята младост, но ти бъди вижте сега. За да не говорим само ля-ля-ля-ля-ля, пък нищо, нали? Вяра без дела или говорене без постъпване. Вижте Павел какво казва. Никой да не презира младостта ти, но какво? Но ти бъди образец за вярващите в слово, поведение, любов, дух, вяра и чистота. Виждате ли? Не може тук, било аз, било някой друг, Бог знае кой, не може тук да се изправи някой да чете Божии словеса, които са дух и живот за всички, които ги слушат, а в същото време да си прави каквото си иска, да има прегоряла съвест, лицемерна вяра. Няма как да стане това нещо, разбирате? Няма как да стане. Такъв човек, предполагам, че нито тия, които го слушат, ще харесват, нито пък някой друг ще се спаси. Виж, но ти бъди образец или пример. Тоест, невярващия дори отвънка, като те види, да те разпознае като Христов човек. Да види в тебе Господ, бе, да го усети, да каже, бе, това обаче е вярващ. А не той да ти вярващ ли си. Не, той ще го разбере. Тогава и ще повярва. Защото ще каже, вижте, този Господ, за който там се събират в тази малка църквичка, явно той е Господ, няма друг. Няма кой друг така да променя. Разбирате ли? Ти пълен с Божията любов, но ти няма как да мразиш. Любовта, като се... Нали ви да бъде пример с това? Ако това бъде пълно с любов, няма място за омраза. Ако бъде пълно с прошка, няма място за кареси, над непрощение, окорчение, ярост, гняв и така нататък. Слава на Господа! Ти бъди образец за всички, нали, за верните, за вярващите. Бъди образец в слово, в поведение. Ето го най-важното. Поведението не може да е само тук. То трябва да е 24/7, постоянно и навънка. Иначе какво е? Лицемерна вяра. Тук вкъщи всички, това извинявам се, тук да сме всичките амини, алелуя, повънка да сме нещо по-различно. Това ще е лицемерие. Поведение. В любов, другото. Бъди образец в любов. В дух. Какъв дух? Какъв беше духът на Исус? Самия Исус какъв беше? Когато казваше, елате при мен всички трудени обременени, аз ще дам покой на душите ви. Той какво вика? Аз съм кротък. Нали? Нали? Смирен, кротък по сърце. Това е. Такова нещо трябва да изобилства в нас. Да бъдеш какво образец в вяра. Е следващото. И в чистота. Сега, да не връщам предишните стихове, когато говорихме да се упражняваш в благочестие. Помните ли какво казва словото за благочестието? Ето, що е истинско благочестие, не така? Истинско благочестие пред Бога и човеците, ето какво е. Какво е? Да преглежда човек сираците и вдовиците или обратно, вдовиците и сираците в неволите и да пази себе си неопетнен от света. Бог да го благослови. Нали? Ето това е благочестие. Да преглежда човек вдовиците и сираците в неволите и да пази себе си неопетнен от света. Това е истинското благочестие. Вижте какво казва друго Павел на Тимотей. Докато дойда, ето с това се занимай. Четене на Словото, наставление, получаване. И вижте сега. Не занемерявай дарбата, т.е. той е получил някаква дарба, Тимотей. Не занемерявай или не я оставя на заден план, не пренебрегвай, разбирате ли? Не я оставя дарбата, която е в тебе и ти беше дадена чрез пророчество с възлагане върху тебе ръце на свещенството. Т.е. имало е хора,
дали пастори, дали дори които са положили ръце, помолили се над него и той е получил някаква дарба от Господа, не така. И той казва, това не занемерявай. Искам да ви попитам, колко пъти тук са полагани ръце върху нас? Много, нали? Не мислите ли, че може би има някоя дарба всеки един от нас? Аз съм сигурен 100% и вярвам, че щом Бог те е повикал, несъмнено Той те е дарил с нещо. Ти си дарен от Бога с нещо. Трябва да разбереш каква е твоята дарба. Дарбите са различни, един дух Божий ги разпределя според както му се види угодно. Не всеки може да има дарба пророкуване, не всеки може да има дарба да изцелява или дарба да върши големи знамения, чудеса, нали, дарба говорене също, защото Господ казва, че дарбата говорене е дарба от Бога. Стига този, който говори, да говори сякаш какво провъзгласява Божии словеса, а не просто бля-бля-бля, нали така? Дарба е също дарба да даваш. Ако имаш дарба да даваш, давай, раздавай щедро. И така нататък. Всеки от нас тук съм сигурен, че е надарен от Господа с нещо. Защото, амин, слава на Господа. Защото Бог раздава щедро дава. Той е пълен с всичко, от което имаме нужда. Слава на Господа. Затова той му казва, не занемерявай, не забравяй, не пренебрегвай, нали, тази дарба, която съгласно пророчеството и съгласно, нали, полагането на ръце върху ти си получил. Затова вижте какво. Затова се грижи в това, пребъдвай, да успехът ти да бъде явен във всичко. И последно казва така. Внимавай на себе си, или пази себе си, внимавай на себе си и на учението. Постоянствай в тези неща. Защо? Защото като поступваш така, и себе си ще спасиш. И уния, които те слушат. Амин. Слава да бъде на Господа. Нека Бог да ни благослови. Това, което днес четохме, вярвам да не е просто четохме, а наистина да сме чули това днес да е това, което чухме и приехме в сърцата си, да вършим вече, да станем, да си справим, да ходим така. Амин.